продължаваме. Сигурно това е 90-ти епизод, колко толкова време записвам. Емералчета. Добре, умирам. GG. GG ще умра като кучема. Аре бе! Yes! Няма да умра. Окей. This good. This is. Окей, плиз влез по-бързо. Аре, по-бързо копай това, бе, по-бързо е. Ай, че умирам като куче. What? Окей, бъгна сървъра, Вилио. Еми... Ще направя така, settings... обаче после как ще го изрува целият този път, бат? Не знам, бат. How the fuck me? Нали? Окей, сега ми ще трябва да прави така. Аз си пускам клипа да ми сарендва между другото. И аз ще легна, защото трябва да си пусна клипа да сарендва. После ще цъкаме пак. Ми хора, аз това смятам да е за клипа. Благодаря, че гледахте, абонирайте се, лайквайте, каквото искате правите, очаквайте синглплеер и чао!